Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Тричленен състав на Върховният административен съд внесе в Конституционният съд искане за обявяване на противоконституционност на разпоредба от Закона за местното самоуправление, която касае предсрочното прекратяване на пълномощията на избран кмет заради назаличено участие във фирма в законовия срок. Част от мотивите са, че въпросният член 42 алинея 1.5 се явява в противоречие с Конституцията и принципа на правовата държава. Такъв е казусът и с избраната за кмет на село Коларово Величка Спасова, чието правомощия бяха прекратени през месец януари. Делото сега е отложено до получаването на отговорите и тълкуванията от конституционните съдии. Светлина в тунела има, казва сега Величка Спасова. Вижте, тълкователите на законите, това са съдии, юристи, лица, вещи в тази насока, ясно показва, че има някакви, да кажем, има някакви противоречия между законите и най-вече противоречия, които касаят изконни права в нашата конституция заложени. Да ви кажа честно, от една страна, да, в случая аз лично съм ги изстрадала тези 4 месеца, но пък ако това е цената, която трябва да платиме, за да се гарантира изконното право на труд и други права на тези, които ще дойдат след нас, явно си заслужаваше това чакане. Така че дано така да има продуктивен развой в промени, които някакси съм сигурна, че ще настъпят, и може би тези назряли казуси и цялото това медийно представяне не на идентични, но на сходни казуси, защото с колегата имаме елементи на сходен казус, но не и идентични. При мене нещата са изпипани до край. И дано промените да бъдат градивни и дано да няма следващи избори с отстранени кметове поради неравнопоставеност или конфликти на закони, които гарантират основни човешки права. Уморихте ли се от това 4-месечно чакане и какво е първото нещо, което ще направите, ако ви бъдат възстановени правомощията? Ако ми бъдат възстановени правомощията, първо ще благодаря на Бог, защото Той определя какво да се случва. Второ, ще искам да си прегърна хората и да им кажа спокойно каквото трябва ще направиме, дори да е временно. Ще бъда пак на мястото си, там където съм била и преди това, и много е важно хората да усетят, че и на мене ми е било мъчно за тях. Какво пропуснахте? Какво пропусна Коларово? Коларово пропусна една сигурност повече в това извънредно положение, защото то продължава, въпреки че няма да е извънредно положение, ще са мерки към закона. Аз следя всички промени, следя разпоредби, абсолютно всичко. Вярвайте ми, аз поне си вярвам и хората около мене го знаят. Ден и нощ, всеки ден, защото съм там, сърце не ми дава и обикалям и наблюдавам и гледам, т.е. това, че съм в страни, не означава, че не съм съпричастна и че не искам нормалните процеси да настъпят и в Коларво. Сега, каквото се произнесе съда, това ще бъде, но някак си имаме така, тази светлина в тунела е в съзнанието на повечето хора. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.